Ехо, господине, насам. Погледнете насам. Пише стъклени опаковки. Насам, виждате ли ме? Носете ги насам, точно така. Именно за пластмасата и металите става въпрос. Госпожо, да има ги навсякъде около вас. Я вижте колко са много. Съвсем скоро ще ви затрупат. Госпожо, да, вие спицата. Я дайте картончето насам. Ами да. Иначе какво се случва с всички онези вече използвани картонени кутии? Искам всички шишета и горкани, защото умирам от глад. И ако вие не ми донесете старите, няма да можете да получите нови. Така че ако си искате новите, донесете ми старите. Искаме още вкусна хартия. В контейнерите с син цвят изхвърляйте картонни кутии от опаковки, картон, кашони, стари вестници и списания, офис хартия, опаковъчна хартия и пликове. Не изхвърляйте кутии от натурални сокове, памперси и автомобилни филтри. В контейнерите с зелен цвят изхвърляйте стъклени бутилки от алкохолни и безалкохолни напитки, буркани, стъклени чаши, шишета от сосове и подправки. Не изхвърляйте електрически кружки, прозоречно стъкло и луминесцентни лампи. В контейнера с жълт цвят изхвърляйте пластмасови бутилки от минерална вода, безалкохолни напитки и бира, кофички от кисело мляко, пластмасови чашки и турбички, опаковъчно пластмасово фолио, стиропор и пластмасови опаковки от битови и хранителни стоки. Не изхвърляйте туби от автомасла, омаслени авточасти, опаковки от химически отрови, платки от електронни устройства. А какво точно се прави с боклука вкъщи? Събира се разделно, пазаруваме различни неща и те всички са опаковани по различен начин. Някои опаковки са пластмасови, други хартиени или метални. Да. Следвам. И докато приготвяме обяда и разопаковаме покупките, след нас остават толкова опаковки, че можем да напълним с тях пликчетата, които Джани приготви. И вместо да хвърлим всичко в кофата, както до сега, разбира се, ще се опитаме да променим навиците си и да разделим отпадъците по видове, така както са разделени и контейнерите от нашата брошура. В пликчето, на което залепихме снимката с синия контейнер, изхвърлихме хартия и картон. В пликчето с зеления контейнер, а в жълтото пликче Пластмаса. давай. Пак Да. Да си призная, в началото ни беше малко странно, но съм сигурна, че ще свикнем. Не е сложно. На Джани му беше забавно, а ние разбрахме колко е важно да си създадем нови навици. А сега ще видите мястото, където отиват отпадъците, които ние с вас така грижливо сме сортирали. В нашия квартал организацията Була Екопак е създала система за разделно събиране на отпадъци от опаковки. Площадките с контейнери са два типа. Тройни, вече се запознахме с трите цветни контейнера, и двойни, с два контейнера – жълт и зелен. В този случай жълтият контейнер е предназначен за опаковките от пластмаси, метали и хартия, а зеленият за стъклени опаковки. Сигурно сте ги видяли вече по улиците в нашия квартал. Ето така, различни камиони идват, за да натоварят различните видове отпадъци.